Новият регламент 625 от 2017 година от официалния контрол на Европейския парламент и Съюз гарантира прилагането на законодателството в областта на храните и фуражите, здравеопазването на животните и хуманното отношение към тях, както и към здравето на растенията и растителната защита. Регламентът се прилага в сила 14 декември 2019 година в рамките на Европейския съюз. Изготвянето му се дължи на необходимостта от контрол във всички елементи на хранителната верига. Именно заради това на европейско ниво се яви необходимостта от един нов регламент, който да обхване по един съвременен, актуален, модерен начин всички елементи, така че да могат процесите и всичко, което е свързано с хранителната верига, да бъдат обхванати в тяхната цялост. И да може унифицирани критерии, процедури, механизми за контрол да бъдат приложими за абсолютно всички елементи на хранителната верига. И тъй като контролът в тези област е от много голямо значение да бъде прилаган по един унифициран еднакъв начин във всички страни-членки. Именно затова, а, неговото регулиране е чрез регламент, а регламентът е един акт европейски, който се прилага по абсолютно пряк начин и по идентичен способ във всичките страни членки. Правилното функциониране на новия регламент във всяка държава членка на Европейския съюз зависи и от създаването на национален акт. Той ще определи кои са компетентните органи по хранителната верига, които ще отговарят за политиката, контролът и оценката на риска. Също време, нужно е в един национален акт да се каже какви са глобите и санкциите, които се прилагат, когато се нарушават изискванията. И именно а, тези неща предстои съвсем скоро да се случат и това ще допринесе този регламент наистина да се прилага пълноценно на практика, защото в момента неговите принципи въжат, те се използват от контролните органи, но не са на лице абсолютно всички атрибути, за да може този регламент пълноценно да се прилага. И практически това нещо ще се случи след издаването и приемането на един нов, изчало нов закон, който се нарича Закон за управление на агрохранителната верига. И в който закон, наред с останалото, ще се създадат условията за едно цялостно и безпроблемно прилагане на този нов регламент. Контролиращите органи на агрохранителната верига у нас са под чапката на Земеделското министерство, коментира Димитър Димитров. Основна роля има Българската агенция по безопасност на храните. И други структури имат роля в контрола на агрохранителната верига, например изпълнителната агенция по овзата и виното, изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животноводството. изпълнителната агенция по селекция, пробация и семеконтрол. Други органи към други ведомства, които имат отношение в контрола на агрохранителната верига са Министерството на здравеопазването и регионалните дървени инспекции, а така също и Министерството на економиката, дотолкова доколкото те също имат компетенции по отношение на контрола на етиловете, алкохол от земеделски происход, пиртните напитки, чрез Комисията за защита на потребителите. Така че а, контролните органи а, са горе-долу в а, този обхват и те към момента имат отношение към различните елементи на агрохранителната верига. Новият регламент 625 гарантира унифицирането на еднакви правила за извършване на контрол. То обогатява и доразвива досегашния регламент. Неща свързани с, а, така да се каже, растителното здраве, с растителните продукти. Неща, свързани с препаратите за растителна защита, те не са били обхванати в една едина а, контролна дейност по реда на предишния действащ регламент. Това означава, че към тези, да кажем ето нещо конкретно, което искахте. А, към тези а, елементи на хранителната верига са прилагани някакви други изисквания, някакви изисквания, които са били много по-лимитирани, или са били насочени в някаква друга посока, или най-малкото те не са попадали в тази рамка. Значи те са се подчинявали на други принципи, на други правила за контрол, което е довеждало до някаква неунифицираност. Т.е. не всички строги изисквания, които в момента са в сила, в Предишния период са били валидни към всички видове елементи, които могат да повлияят крайна сметка и на безопасността и качеството на храните. Националният акт е готов. Очаква се, той да бъде внесен в Народното събрание и да бъде прият като официален законодателен акт. Другото, което се прави, е, че в всичките секторни закони, по които работят другите институции, а, и които са специфични за отделните елементи на агрохранителната верига те ще продължат да съществуват, но само като допълнителни изисквания спрямо общите изисквания на контрол. Тоест, когато имаме някакви специфични изисквания за фуражите, които са характерни само за тях, които нямат никакво отношение към някакъв друг елемент на агрохранителната, агрохранителната верига. Да кажем, храните или пък нещо друго, което е свързано с хуманно отношение на, към животните и така нататък. Това ще остане да се контролира по реда на специфичния закон. Законът за фуражите. А общите изисквания, които са валидни за всички сектори на агрохранителната верига, те ще останат под шапката на този нов закон. Към момента в българската правна система съществува действащ закон за храните от 1999 година. Изменен е многократно. Именно заради това преди няколко години се изготвя нов закон за храните. През 2017 година той е прият от Министерски съвет, а след това е внесен в Народното събрание. В момента проекта за закона на храните предстои да бъде разгледан в Народното събрание на второ четене. Двата закона, закона за агрохранителната верига и закона за храните, а, реално и вероятно ще бъдат по едно и също време гледани и приемани в Народното събрание, което е най добрият вариант, защото по този начин съгласуваността между двата законопроекта може да бъде а, в по-голяма степен постигната. Целта е, когато държава членка на Европейския съюз приема нов закон, той да не е в противоречие с установените европейски изисквания. Целта на строгите и високи изисквания за сигурност на Европейския съюз е постигане на абсолютна безопасност на храните. Следващото нещо, което е важно за потребителя и по което вече може да се прави някаква диференциация между храните, е именно по отношение на качеството. Тоест, качествените показатели, те под някаква форма надграждат безопасността. След като безопасността е осигурена, ние можем да говорим за различни видове. И различно качество на храните, което вече да е преназначено по различен начин да се приема от потребителя, да удовлетворява едни или други техни а, потребности. Така че а, качеството рано ни дава една допълнителна стойност на съответната храна и нещо, по което храните вече могат да се конкурират без да се поставя под съмнение, те дали са безопасни за потребителя. Политиката на Европейския съюз застъпва и намаляването на употребата на пестициди поради проявата на резистентност. Планът за действие включва изграждането на национална програма в отделните държави членки. Това означава предприемане на мерки в различни направления, не само в областта на, на ветеринарната медицина, но и в областта на хуманната медицина. И се правят интегрирани национални програми, в които се наблязват различен вид мерки, подходящи за всеки вид сектор, така че да може да се намали тази антибиотична резистентност. Към момента в България също има изготвен проект на национална програма за антибиотичната резистентност. Тази национална програма също включва мерки, които са и в областта на хуманата медицина, и в областта на ветеринарната медицина. И също предстои тази програма да бъде финализирана и след това да бъде прията от Министерски съвет, след което да стане задължителна за всички от тези сектори, които следва да я прилагат. До сега у нас не е съществувала цялостна програма за действие срещу антибиотичната резистентност. Тя трябва да обхваща целокупно хранително-вкусовата система, допълни Димитър Димитров.